планинар по душа. За пръв път отишъл на палатка на 18. От тогава не пропуска възможност за среща с природата. На същото учи и сина си. Предизвикателството на живота му започнало на 23 юни и приключило на 20 август. Исках с моя поход да дам добрия пример как може да се прекарат толкова дни в планината без да се остава някакъв отпечатък. От една страна. От друга страна исках да покажа, че природата ни не е враждебна. Бях чул преди години за Ел Камино, пътя на Слънцето. Реших, че нашия българския вариант е Еминеком по пътя на Слънцето. И идеята ми беше да вървя по Стара планина, после да сляза в Средна гора, Люлин. Минах през Витоша, Лозенска планина, там още няколко планини на краище, до Огражден. Оттам на юг до Беласица през още 3 планини. Славянка, Пирин Рила, Родопа. И си мислех да приключа на Родопа, но после реших, че трябва да стигна отново до морето, защото всичко започва и свършва с морето. Тръгнал сам, пеш, само с палатка, раница и фотоапарат. Как се хранеше, откъде, с какво? Храна, аз съм вегетарианец, което улеснява проблема, така че разчитам на това, с което по принцип съм свикнал. Ядох много лимец, окълнал, което дава много сила, а едновременно с това е концентрирана храна. Не трябва да нося твърде много. Ядки, плодове. Мога да се похваля, че навсякъде срещнах добри хора, които каквото и да поисках ми се даваше. Губенето в гората е част от играта на пътешественика. Губех се, намирах се на много различни места. Имаше планина, през която родини, Левдолски родини, през която трябваше да прокарвам път, защото се оказа, че там махлите отдавна са обезлюдени, никой не върви през нея и за да я пресека, минах през отдавна обрасли пътища и пътеки и беше доста болезнено, но си е част от приключението. Срещнах човек, с който съм минавал през Балкана в един единствен ден преди 15 години. Срещнах го отново при същите метеорологични условия, мъгла и дъжд. Диви животни срещнали? Нещо опасно? За съжаление, тенденцията е такава, че преди години за 4-5 дни съм виждал много повече диви животни, отколкото сега за 60. Имаше вечер, в която до палатката ми съвсем наблизо ви вълк. Аз го прогоних. Дивите животни не нападат човек. Просто не нападат човек. Всякаква друга идея е лъжа или измислица. Той се оплаши от мен, като излязох, засветих го с челника, беше на свечеряване и избяга. Но явно имаше работа да вие срещу луната и продължи. Та спах с тапи в ушите дния вечер. Змии видях като цяло 2 усойници, които бягат много по-рано. Те усещат вибрацията на отстъпките на човек и бягат. Мечи лапи имаше до връх голяма ситка, съвсем близо до палатката ми една вечер. И това е. Кое те шокира най-много? В интерес на истината най-много бях шокиран от неразборията покрай пътищата и на местата, до където се стига с автомобили. Основната ми идея беше да покажа на туристите да не изхвърлят кеновете, които носят, защото едно времешните консерви поне ръждясват и изчезват, докато алуминиевите кенови си остават така завинаги. Другото е мокрите кърпички, които се използват сега и като за хигиенизиране и за тоалетна хартия, те са на практика половин хлорид. Това е пластмаса, те също се остават горе в планината. Има хора, които избягват в планината само защото там е по-хладно през лятото и се носят всички навици, изхвърлят всичко през прозореца на колата, както го изхвърлят от терасата на апартамента си. Просто е бонище покрай пътищата и около големите язовири. Това били най-грозните гледки, а най-красивите – на цъфтелите поляни в източна Стара планина. Какво му липсва от цивилизацията? Единствено семейството и приятелите. Малко ще развенчая мита за приключенията в моя лице, защото за мен е много важно да се изкъпя преди да се легна в палатката. Тази екстра много хижия няма и затова и практикувам такъв палатков туризъм, защото спирам до някоя чешма, понякога до река, като няма чешма, изкъпвам се и се лягам чисто. Тоест, така се къпех, а в нашите планини има много вода. Имало 1-2 дни, в които съм жадувал, просто защото вървейки по билото няма водоизточници, но като цяло вода се намира и ден след ден, като вървях, си давах сметка колко много излишни неща ползвам в цивилизацията и които на практика не ме трябват. Уроци имаше много. Както ви казах, бях под голямо напрежение дали ще се справя с целите, които съм се поставил. Това в началото ме тормозеше много. Наранявах се физически и психически до някъде, до един момент, в който успях да се успокоя. И толкова много се успокоих, че оттам нататък каквото и да ми се случваше. Примерно, вървейки загубил пътека през гъста гора, излизам на някаква канара и отсякъде е пропаст. Изглежда страшно,
усмихвам се, наслаждавам се на пейзажа и се връщам обратно през храсталаците в продължение на 2 км, за да стигна до освобождението от тази ситуация. А имаше ли моменти, когато ти се искаше да се откажеш? Да, имаше. Като тръгнах, се оказа, че пътя ми е по-дълъг, отколкото съм си представял като километри, че за да завърша похода си трябва да вървя непрекъснато с по 40 и няколко километра, което малко не е в стила ми. Аз обичам да се наслаждавам на хубави гледки, на хубави поляни. И когато се оказа, че трябва да вървя от 7 сутринта до 8 вечерта, с болката в краката и умората, се появи желанието да се откажа. Но продължил. За 2 месеца поход похарчил под 500 лева за храна и нощувки по хижи, когато времето било много лошо, а преживяното запечатвал на лист хартия или с фотоапарат. Научи ли нещо ново от това пътешествие? За себе си, за природата, за хората? За хората, това, което тук, примерно в нашия роден град, често хората са много зле настроени към държавата, към комшиите си, към управлението въобще и към всичко. И ругаят род и родина. А там, където вървях, особено по малките населени места, хората си обичат родния край и са много позитивни. Това е хубаво. Може би трябва да излезем от града или по-често да излизаме, да се срещаме с такива хора. Тези, които обичат да се стоят в града и да си пият бирата пред телевизора, не мога да ги обидя в обратното. Според мен хубаво е да се задълбочаваме в нещата. Когато обичаш някого, човек, стараеш се да го опознаеш максимално, за да разбереш в детайли цялата му същност и да го обикнеш още повече. Същото е с природата. Не може да се обича повърхностно по някакъв начин, да отида да седна, да си хапна, да поразгледам зеленото, каквото и да било той, да се върна вкъщи. Наистина трябва да се задълбочим каква е тя, защо тези неща са така цъфнали, защо растат точно там. Може би така ще я обикнем по-силно. А може би така ще опознаем и себе си повече. Със сигурност. Приключенията си Валентин Грандев е описал в сайта вприродата.com. Скоро ще издаде и подробен пътепис.